Ето я тайната ми. Ти си динозавър. Какво? Не? Ами, Слава Богу. Това ли е тайната ти? да. Не съм динозавър. Извънземен съм. Сетая, мой човек. Разбира се, че не си ми казала. Вече разбирам защо. Нали? Динозавър? Страхувах се. Виждала ли си динозавър? Аз съм виждал динозаври. Облегчена съм. Така ли? Динозаврите вече не са живи. Само не ме изолирай. Ехо! Никога повече. Трябва да ми казваш всичко. Разбира се. Нямам панталони, а никой нищо не казва. Вече не ми пука. Всичко е наред. Добре. Тези връзки между хората ги обединяват и им вдъхват сили. Хората са по-силни, когато са подкрепени от някого, когото обичат. Има хора, които ми казват, след като споделям преживяното, вярвам, че ти си вярваш, че си го видял. Вярваш ли, че си видял НЛО? Споменах, че съм видяла нещо, но учителят не ми повярва. Затова аз просто се престорих, че е прав. И не го споменах повече. Светът, в който живеем, е много по-нестандартен. Разбирам. А медицинските конференции? Не. Едната беше конвенция за извънземните, другият път беше извънземното бебе. Какво? Какво е това? Трябва да отидеш в бункера. Къде? Това е скривалище за края на света. Краят на какво? За това не ти казах. Отведи я бързо. Добре. Не. Хайде. Какво става? Не се тревожи, очаквах ги. Този път няма да те оставя. Края на света ли каза? Вратата беше отключена. Ще ви изпратя сметката. Враг е този, който стои от другата страна на това, в което вярваш. Може би, когато целта е много важна, като спасяването на земята, няма такова нещо като враг. Това си ти. Онзи от клетката. Да, Знаеш ли защо те доведох тук? да. Не мисля. Искаш ли да ги махна или искаш да ги разкъсаш сам? Мога и сам. Идиоти. Искаш ли това? Свободно. Какво е това място? Това ли? Нищо. На половин километър по-надолу има много повече. Дължиш ми пари за вратата.
ride. It's nearly 1 a.m. and here am I, hitching a ride, hitching a ride. Gotta get me home. Не се страхувай. И бебето ти е тук. Три месеца по-рано.